Добро утро на всички. Аз ще започна последните думи на доцент Илиева. Тя каза, колкото и да ни е мъчно да се разделим с някой от вас, трябва да ви пуснем да пътувате в големия океан. Аз ще кажа, че на мен лично ми е мъчно да се разделя с всички вас, не само с някой от вас. И от друга страна обаче искам да ви пуснем да пътувате в не само на големия океан, а в космоса. Дай Боже, вие да сте от това поколение, което наистина ще може да пътува в космоса. Виждате колко бързо се развиват технологиите. Трябва да призная, че съм много развълнуван днес, защото все пак завършва първи випуск от една система, която въведохме преди 5 години. До някъде с много усилия от страна на голяма част от нас, даже с вътрешен скептицизъм от някой от нас и с усещането, че всичко е твърде неясно, твърде объркано и дали има смисъл още да се правят промени, дали има смисъл да се изграждат нови системи, след като толкова години българското кино си функционира и представата система. Завършващите тази година студенти може би ще преценят по-добре от мен или от колегите преподаватели, доколко им е било полезно обучението по тази система. Аз обаче искам да подчертая, че всеки ден в тези години, в които работихме заедно, за мен е било изключително удоволствие, защото съм виждал по съвсем различен начин от предишните години, в които съм преподавател, все пак вече над 30 години съм прекарал в тази академия, може почти към 35 като преподавател, годините много бързо изтичат. Никога не съм имал тази възможност да се докосна до всички студенти едновременно през целия период на тяхното обучение. Това според мен е първия, основния елемент, който отличава новата система. Непрекъснатия контакт. Да, ние винаги сме имали индивидуално обучение. И винаги е имало определен преподавател, художествен ръководител, който е бил в непрекъснат контакт със своите 2, 3, 5, 6 студенти. Но никога не е имало толкова тотално, всеотдайно присъствие на всички преподаватели с всички студенти. През цялото време на обучението. Това според мен е първото нещо, което ние трябва да не забравяме. Защото мисля, че то въведе нашата философия в практика. Говорили сме през годините, но в този момент вече наистина то се превърна в перманентна практика. Второто нещо, което искам да отбележа, е, че винаги сме били радетели за екипната работа. Това не е някаква новост. И когато аз съм бил студент и колегите, винаги сме говорили за екипи, винаги сме говорили за това, че трябва да се стимулира този тип взаимодействие между студентите. Струваме се обаче, че новата система го показа нагледно, защото ние виждаме в момента екипи, които са до такава степен споени, че те самите не си представят, че могат да работят по друг начин. От друга страна, само за така сравнение, при старата система, общото количество на практическите задачи, които се извършваха през целия срок на обучение, беше 9. В момента са 22. Тоест над 2 пъти, почти 2 пъти и половина са увеличени задачите като количество. Това няма как да не създаде екипно усещане. И третото нещо, което също ми се струва, че трябва да го отбележим и което се надявам, че сега завършващите студенти са го осъзнали. В тези 4 години, 4 и половина за някои,
Ми се струва, че за пръв път ние успяхме да въведем едно всеобщо понятие за култура. Ние в момента сме нарекли тези модули световна култура. Тези модули в някаква степен трябва да бъдат прекроени, преосмислени, преработени, за да бъдат те по-полезни. Защото вчера оня ден имахме ужасяващи примери на това докъде световната култура е навлязла в главите на нашите студенти. Въпреки това, смятам, че за пръв път ние можем наистина да говорим за академично образование в една академия, а не само единствено за практическо професионално образование. Ние не сме професионален учебен център, така наречения ПУЦ. Ние не сме техникум, не сме технологически институт. Струва ми се, че много хора през годините изглеждат, забравиха това понятие академия, какво означава, какво представлява академизма. И въвеждането на модулите по световна култура, въвеждането на доста други предмети, които са извън пряката практическа производствена дейност, според мен беше един изключително важен скок обратно към корените на академичността. Защото, ако се върнем към древната Платонова академия, да, хората са се учили да разсъждават, хората са се учили да общуват, хората са се учили да изграждат светове, да влязат дълбоко във всеки проблем, във всяка тема, а не просто практически нещо да извършват. Ако е само за практически, няма нужда от академия. Ние нямаме нужда от такъв тип обучение. Практическото обучение може да се научи и в практиката. Няма нужда някой да ходи да завършва висше образование. Тези три стълба на системата, според мен, не могат да бъдат пренебрегвани. Те трябва да бъдат споменати отново и отново. И ми се иска всеки един от завършващите студенти, когато го попитат някъде след време, какво е останало в съзнанието му, в опита му, ако е възможно да си припомни тези три стълба, те не ги забравят. Аз се надявам, че живота сам ще ги накара да се връщат към тези стълбове. Защото те ще им дават опората за развитието. Те ще им дават възможността да продължават напред. Някои, може би, в определени моменти даже са страдали, са изпитвали затруднения, притеснения, полагали са много повече усилия от това, което са очаквали, че ще трябва да полагат. Но аз мисля, че всичко това е било за добро. За да не отежнявам, защото имаме много дълъг дневен ред, все пак има доклади и няма нужда аз тук да правя някакви безкрайни изказвания, искам да завърша с това, че днес, освен че раздаваме дипломите на този първи випуск в новата система, е много странен ден. Погледайте, всички сте с маски, освен мен. Седим през столове, освен някои от студентите. Част от хората ги няма, защото ги е страх. Част от хората ги няма, защото са болни. Живеем в много болно време. Болно физически, но болно духовно. Живеем в една изключително страшна духовна криза. Тази духовна криза е несъизмерима с физическата криза, с която сме поставени. Пандемията отключи изключително много социални проблеми. Не само в България, в света. Виждате до каква степен едно общество, което смята себе си за демократично общество, американското общество, достигна до пародия на собствените си принципи, заложени в Конституцията. Виждате какво се случва в цялата европейска общност. Начина, по който се забранява свободното движение, начина, по който се забранява свободното мислене, ако щете. Ние живеем в ужасяваща ситуация и аз пожелавам на нашите млади колеги да не спират да се борят
за нормалната духовна същност, в която обществото трябва да съществува. Вашата задача е изключително трудна, защото вие сте в онази област, която аз винаги съм казвал, е за щастие или за нещастие най-комуникативната област в цялата структура на човешката цивилизация. Вие имате изключително голяма отговорност пред цивилизацията. Защото едно аудиовизуално произведение, както ще да избягам даже да казвам вече филм, защото всичко се разми, не знаем за какво говорим, говорим за аудиовизуално произведение. Едно аудиовизуално произведение достига не вече до стотици, до хиляди, даже до милиони, то достига за секунди до целия свят. Глобалното общество, в което живеем, създаде такава възможност, която дали е проклятие или е благословие, те първо предстои да се види. Но вие сте тези, които трябва да внимават какво правите. Защото всичко, което правите, то се вижда на мига. Цялата ви същност, цялото ви мислене, целият ви морал и това, което искате да създадете като морал, като същност и като мислене, те са на мига видими. Няма друга такава област. Нито една. Даже политиката не е такава област. Даже политиците трябва да се съберат, да мислят, да изграждат много неща и в крайна сметка голямата част от нещата, които те правят, остават локални. Те са регионални. Тръмп си Тръмп. Да, част от неговите действия имаха значение за света, но най-вече за Америка. Всеки един от политиците има значение за своята регионална същност. Вие правите неща, които имат значение за света. Не го забравяйте. Е огромна отговорност. Не искам да звуча назидателно, но съм длъжен да кажа тези неща в този конкретен момент, защото вече една година ние сме поставени в тези екстремни обстоятелства, в които още повече мястото, което вземат хората, които се занимават с аудиовизия, се издига. Защото ние общуваме вече основно през социалните мрежи, основно през аудиовизията. Желая ви на добър час на всички. И сега ще направим следното. Ще извикам, разбира се, един по един всеки, за да му връча дипломата. След това ще ви помоля да останете, като излизате всички, за да направим една обща снимка. След което ще помоля Диди и Веско да си смените позициите и да направите една обща снимка на всички заедно. За да имаме някаква архивна представа за този ден, така в тази новооткрита аула. Нека да не забравяме, че тази година, само преди няколко месеца, открихме тази аула и за пръв път реално има събитие в тази аула. До сега сме имали изпити, няколко, имали сме няколко часа, но за пръв път имаме събитие. И е хубаво това нещо също да го запомним.